Здравейте, казвам се Илко Илиев от екипа на НИК. Днес сме в две могили в полетата на фирма Велико и Дъма, където от този сезон работи пръскачка Квернеланд AX T4. Пръскачката е 4000 литра с активен мост, който благоприятства работата при по-висока скорост. Също така този мост и завиващ, което от своя страна води до по-малко отъпване на посевите. Теглич с антивибрационна функция в комбинация с завиващия мост дават една перфектна маневреност и стабилност на машината при работа. Тази машина е конфигурирана с автоматична система за нивелация на щангата Boom Guide Pro, която е с 5 сензора и позволява асиметрично действие на щангите. При тази пръскачка управлението на абсолютно всички функции се осъществява посредством електрохидравлични клапани. Тази машина е оборудвана с най-модерната технология до момента на пръскане, а именно PVM, широкоимпулсна модулация. Благодарение на PVM пръскачката има възможност за компенсация в завой или така наречената система за Turn Compensation.